Здравейте отново, скъпи приятели, с въпроси, които изпращате на нашата електронна поща. Мартин Димитров се интересува от това, кой в крайна сметка може би е бил най-оспорваният шампионат с най-много конкуренти за титлата 94-та година, 99-та, 2007-та, 2008-та. Честно казано, много трудно е да кажа прима виста, да се върнем назад в годините и да кажем кой бил най-оспорвания шампионат. Има много оспорвани, много интересни шампионати в историята на Формула 1. Дори ако почнете още от първото първенство, Фанджо, Фарина, в крайна сметка по-назад, 62-та година е много интересно първенството с различни претенденти. Печели Грайъм Хил с БРМ. 64-та година, когато Джон Сърти взима титлата, пак Хил е с възможности. Джим Кларк с страхотния Лотус и печели в крайна сметка Джон Сърти с Ферари. 76-та година, един от най-невероятните шампионати в историята на Формула 1. Трудно ми е да кажа на прима виста кой е може би най-интересни или най-оспорвани. 82-та година със сигурност е едно от най-невероятните първенства в историята на Формула 1. Печели Кеки Росберг с една единствена победа, а двубоите и състезанията са изключително интересни. Ален Прост, Жил Вилньов, Нелсън Пике, Дидие Пирони, Джон Уотсън. Всички те са с възможност да спечелят първенството. Интересното в онази епоха е и противопоставянето на двигателите Косуърт, на автомобилите с двигатели Косуърт, но с престилки, с аеродинамични подобрения и много интересни решения срещу автомобилите с турбодвигатели Ферари и Рено. Така че, може би така, това бих открил, но какво да кажем, 2010 година имаше също, мисля, последното състезание, четирима пилоти с реална възможност да станат световни шампиони. 94-та година, да, също изключително интересен шампионат между Михаел Шумахер и Сена в началото, после Михаел Шумахер и Деймън Хил. 2007-та година, Алонсо също, Хамилтън вътре в Макларан и с шампионска титла за Кими Райконен. Не знам, 2008 също невероятно първенство, което мисля, че все пак много по-голяма група хора в България вече са следили и наблюдаваха онова невероятно състезание в Бразилия. Аз няма да забравя, тогава по BTV се предаваха състезанията, вечерта беше наистина невероятна, рейтинг беше феноменален, наистина свободната телевизия, без да бъде платена и така натам, прайм-тайм Бразилия. Така че този финал със сигурност се помни от адски много хора, но трудно е да се каже това е най-интересното или това е най-оспорваното първенство, защото има много интересни първенства, оспорвани с само двама претендента за титлата, но състезанието е невероятно, примерно 99-та година, а по-скоро 99-та до някъде, 98-та Хакинен и Шумахер. Така че наистина практически невъзможно е да кажеш кой е най-интересният шампионат от всички. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно съвсем скоро.